Бърз манджа влог от пустоща. Готвим в омния сладък картоф, обикновен картоф, морков. Така, освен зеленчуците си приготвяме и пилешки филенца. Посоляваме, слагаме и малко олио. Добавяме черен пипер, червено пиперче. Наливаме си малко водичка. Принципно вкъщи слагаме цели гърдите, но тук сега, понеже ще готвим в този съд, ще ги нарежем на по-малки къщчета. Така, състои се, слагаме ето този съд. Отгоре си слагаме тенджерката и захлупваме с капачето.